Днес ще правим екстремни неща с Анчо и Преско и един Алекси, който там ще се засили. Давай! Давай! Не ме пази се, бе! Идва! Мале! Давай, давай! Още! Ни тук с Данчо. Вижте, ме буквално на някаква къщичка с някакъв пиджака тук. И те сигурно е 2 метра нагоре. Сега ще чакаме то скочи. Само че първо като скочи, он е там някъде. И тук е скока, от там. Айде дръпни се, бе. Дръпни се, той бе. Оттам се засилват, хоп. Цак. Ето го и Преско, давай! Да, Преско! Мале! Сега е ред на Алекси. Засилва се. Ето го. Ето. Дръпни се. Ооо!